Скъпи колеги и приятели, през настоящата 2026 година се навършват 77 години от официалното дипломатическо сътрудничество между Китай и България, което е гаранция за прекрасни взаимни споделени традиции, за уверен поглед в бъдещето и още по-добри и тесни взаимоотношения между двете страни. Град Ючжоу е град с хилядолетна история и стратегическо значение за провинция Хенан. С прекрасното съчетание от богато културно-историческо наследство и традиции, преплетен с динамичните и модерни перспективи за бъдещето, той е един от най-прекрасните градове в Китай. Пролетният фестивал, известен като Китайската нова година, още през 2024 година бе обявен от ЮНЕСКО за един от най-уникалните празници с богато културно и историческо значение, което показва неговата огромна тежест като обединител на хора с различни ценности в целия свят. През настоящата 2026 година, годината на Огнения кон, се очаква една уникално енергична и силна година, която със сигурност дава предпоставки за едно динамично развитие и постигане на нови и по-големи резултати. С споделени усилия Ли Пелин и Ючжоу ще направят всичко възможно, така че нашите граждани да изграждат своите отношения и нови възможности и перспективи за това нашите деца да се познават и нашите две общини да бъдат и да се дават добри и смислени неща за бъдеще. На жителите на Хенан, Ючжоу и Сючан пожелаваме от все сърце честита нова година с пожелания за здраве, просперитет, много поводи за усмивки и все повече възможности за нови срещи, в които да покажем, че нашите два народа имат добри и тесни отношения. Честит празник!